Какво става? Болят ли зъбките? Сърдит ли си? Киселичък ли, мама? Киселко. Здравейте и добре дошли отново в нашия YouTube канал. Преди да започна мъничко да ви говоря по темата за растящите зъби на Макси, искам да направя една вметка. Каква всъщност е била идеята на този YouTube канал? Освен, че искам да популяризирам себе си, разбира се, усещам, че бих могла да бъда полезна на по-младите майки, които тепърва се сблъскват с майчинството и проблемите, които го съпътстват. Идеята ми е да ви помогна да се опитате да приемате нещата по-спокойно. Ежедневно попадам на видеа в TikTok, където млади момичета ежедневно се оплакват от нещата, които ги притесняват, свързани с майчинството и отглеждането на децата. Всъщност нещата изобщо не са толкова сложни, нито толкова тежки. Ние, пък и да не говорим за нашите родители, сме отгледани при доста по-трудни и тежки условия и сме станали хора. Така че гледайте малко по-леко на живота като цяло, пък и на майчинството още повече. Наслаждавайте му се малко повече и се старайте да приемате нещата по-спокойно. И така, ние сме в момента в сериозна зъбна драма. Растението на зъбите при Макси е голямо предизвикателство за мен. Но това, което аз правя, е ежедневно да се повтарям, че това е просто период. Имайки вече едно по-голямо дете и знаейки, че това е нещо, през което трябва да преминем и щът не щът, тези зъби ще излязат. И ще продължим напред. Всъщност какъв е проблема при Макси, при растението на зъбките при Макси? Проблема е такъв, че при него изникват по 2 зъба наведнъж. Той в момента е на 1 година и 1 месец, почти и 2 месеца, и има само 4 изникнали зъба. За мен това не е никакъв проблем, че има по-малко зъби от връстниците си. В това нещо няма закономерност. Всъщност, наистина проблема при него е, че никога не изниква само единия или само другия срещу положен. При него изникват и двата зъба едновременно, избиват, което съответно увеличава неговата болка и дискомфорт по 2. Имайки предвид, че той по принцип е доста спокойно бебенце, доста е самостоятелен за възрастта си. Забелязвам, че в момента, в който наближи момента да избиват зъби, той се превръща в съвсем друго дете. Става ужасно раздразнителен, всичко го дразни, за най-малкото нещо започва да плаче, което е напълно разбираемо. Оставете се на мястото на децата си, представете си каква болка изпитват, представете си как вие за едно обикновено главоболие вземате обезболяващо, а тук става въпрос за растеж на зъб, който трябва да пробие венец. Макси от 3-4 нощи спи на пресекулки, спи по 1 час и нещо максимум и се буди. Съответно, това, освен че е дискомфортно за него, е дискомфортно и за родителите му и най-вече за майка му. Тук искам да наблегна и да ви кажа, че да, изморени сте, изморително е, имате толкова много работа в къщи, ако имате и повече деца, ангажиментите към тях не спират.
съответно и вие ставате раздразнителна, изморена и все пак няма нужда от излишни драми. Няма нужда да изкупувате цялата аптека с всякакъв вид хомеопатия, свързана с забоникненето, защото поне моя опит е такъв, че това е безмислено. Тя не помага на детето, тази хомеопатия. Помага на детето да намажете локално с някоя от гелчетата, които се продават, да намажете локално, така че да го успокои за известно време, да може да заспи и след известно време пак започва да го боли, докато не изникне зъба. На Макси в момента му никнат вторите резци, които са тези зъби. Те не са големи зъби. Не знам какво ще се случи, когато дойде време да му растат кътници. Тогава, може би, наистина положението ще бъде сериозно. Но така или иначе, аз съм се въоръжила с търпение. Ако сте от родителите, които не си спомнят как са пораснали зъбите на децата им, това означава, че вие сте големи късметли. Защото наистина това събуждане с писъци през нощта е много неприятно. Първо за детенцето и второ за вас, които имате нужда от сън и от почивка. Но и това ще мине, няма как. А като изключим неговия дискомфорт, свързан с никненето на тези два зъба, той иначе става все по-уверен и стабилен в вървенето. Много му харесва, когато сме навън, всичко да пипа, да опознава, да разглежда, да лапа, да се цапа. Аз го оставям доста да се цапа. Искам да му помогна да се изгради имунитет. Времето навън най-сетне е пролетно. Стараем се да прекарваме максимално много време на площадки, в градинките в центъра, в срещи с приятели. И така и неговите болки в зъбките, надявам се да преминават по-лесно, когато сме навън и се разсейва. Искам се да ви дам някакъв полезен съвет как да се справите с умората след такива безсънни нощи, свързани с забоникненето. Трудно ми е да ви дам съвет. Това, което мога да кажа основно е, винаги когато имате възможност да спите, когато бебето спи, да спите и вие, ако имате възможност след обед да спите, когато то спи. Лягайте си вие, защото тази преумора се натрупва и има вероятност да ви разболее и вас. Ако вие сте болни, нещата не са добре. Опитвайте се да се храните максимално полезно, доколкото е възможно, с повече плодове, най-вече зеленчуци. Така че да се храните с храна, която не съдържа празни калории, а напротив, храна, която ще ви даде добра енергийка. Не забравяйте да искате помощ. Ако имате майка, баба, свекърва под ръка и сте в такъв труден период, не се колебайте да поискате помощ, да поискате малка отмяна, да отидете някъде да се разсеете, да сте сами, да отидете на спорт, на театър, на някакво разнообразие, далече от семейството, далече от киселото бебче. Поне за 1 час, 2 часа да получите някакво разнообразие. Тази моя отмяна е мъжа ми. Винаги когато има възможност, той гледа Макси и така, че се стараем да си поделяме грижите за него, дори и когато е в такъв период на никнене на зъбки. Надявам се, че това кратко видео ви е било полезно.
Напомням ви, ако за първи път попадате на нашия канал, да се абонирате. Ако имате някакви въпроси, ми пишете в коментарите. Не забравяйте да дишате дълбоко. Винаги, когато бебчето ви пищи истерично и вие се чуете как да му помогнете. Надявам се в следващото видео вече да ви споделя, че тези 2 зъба са изминали успешно. Желая ви прекрасни и слънчеви пролетни дни. Чао и до следващото видео!